Идеята тук е ние като вярващи да разбереме тази тайна, че всичко, което дадеш на Исус, Той ти го връща преумножено. Дай го на Исус. Предай детето си. Аз съм ви разказвал за моя син. Той къде отиде? Ела малко сами. Само за секунда. Само да те видят хората, че те ми се довиждат. Значи, вижте го сега колко голям стана. И той беше едно такова малко бебе. И стой малко сега, дете. И едно малко бебе. И го носа, така го държа на ръце, на едно молитвено събрание. Бебето, докторите казали, бебето след 18 дена умряло. Минах 18 дена, не умря. След 20 дена умрял. След 9 дена докторите вече си научна фантастика, там си измислят. И отивам на едно молитвено събрание. Това, което ви говоря, този принцип, колко е важен. До мен наредили са се все болни хора и аз там с бебето. До мен е една жена с нейното бебе. На същата възраст, само че малко по-големичко беше. От една и съща болест беха и двете бебета. Той, една от болестите му беше хидроцефалия, която главичката се пълни с вода и се издува и след известно време се пръска сама и детето умира. На женичката другата детето беше със същата болест, но главичката вече му беше доста пораснала. И тя седи, минава пастора и ще се молят хората, и ние се молим, и вие молете се за всичките си нужди, непрестанно. И той я пита нея, готова ли си да дадеш детето си в ръцете на Исус? И тя, ма нека се молиме за него. Да, добре, ние ще се молиме. Ма ти готова ли си да го дадеш в ръцете на Исус? И тя, ма нека да се молиме за него. Ние ще се молиме, нали? Точно така. Но ти готова ли си да го предадеш? И тя, понеже се замисли, той идва при мен, пита, готов ли си? Викам, готов съм. Ако Бог го вземе, поне да знам, че го е взел и се е спасил. Ако Бог го остави, ще прославам Господа през целия си живот. Давам го в ръцете на Исус, въобще не се съмнявам. И пита и следващите по техните нужди. И пак се върна при жената. Ти готова ли си да го дадеш в ръцете на Исус? Ами, нека да се молиме, брат, и тя си знае нейното. Тоест, тя не беше готова. Искаше да се молиме, но не беше готова. Мина известно време. 2 месеца и половина. Какво се случи? Детето на жената почина. Айде го, този вече гледа. Жив и здрав и служи на Бога. И прославяме Бога с това. Когато предадеш нещото, което ти е много скъпо, за което се тревожиш, притесняваш, но успееш да го предадеш, каквото и да стане. Защо Бог не е изцели жената? Защо, брат и сестри? Защото няма доверие на Исус, че Той е добър. Тя го обижда по този начин. Вижте, както нас някой като ни няма доверие, това ни обижда. Верно ли е това? И ти говориш истината и някой казва, лъжиш. Това не те ли обижда? Естествено, че те обижда.